Здраво и добро дошли на мой канал. Зовем се Мария и... Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз съм Мария и в днешното видео отиваме на разходка до Ниш. В момента се намирам в село Мокра гора, което е на много малко километри от границата с Босна и Херцеговина. Но ако искате да видите какво се случва тук в този район и какви невероятни красоти предлага Сърбия, може да се абонирате за канала ми и да си пуснете предното ми видео. А сега ви пожелавам приятно гледане. Чао, къщичка! От селцето Мокра гора до Ниш, мястото, което съм си наела за една нощувка, имам точно 30 км, само че тъй като по-голямата част от разстоянието ми е междуградско, а не толкова на магистралата, пътят ми е около 4 часа. Така че ще си се повозя и ще се видим в Ниш. Пристигнах в Ниш и току-що се настаних в апартаментчето, което съм си наела. Това представлява самата стаичка. Доста е голяма. Изглежда страхотно. Цената е много добра. Имам си тераска и възможността да си паркирам отдолу. А гледайте сега банята. Да. Дигаме левела, защото все пак от село дойдохме в града, така че малко по-луксозно ще ми бъде. И гледката от стаята. Този обяд беше много вкусен, но имам нужда да се разходя. Маркирала съм няколко обекта, които ще ви покажа. Те са един след друг. Гледайте колко тематично пред магазина за храни за домашни любимци какво има. Здравейте, приятелчета! Ето. Те знаят къде да пазаруват. В момента на фона, който не съм пуснала аз, се чува музичка. В момента се намирам в градската градина, която е точно зад Нишката крепост. И
точно на дворчето там, на цялата поляна са направили няколко различни сцени, защото се оказва, че днес е последния ден от Нишвил, което е джаз фестивал, който се провежда. И в момента тече репетицията, така че на авантичка слушам хубава музика и съм седнала тук в това красиво местенце, където има и книжки и много красиви растения. Много е приятно. Интересното е, че няма много хора по улиците и въобще из града, нищо, че днес е неделя. И отделно на това, времето се гласи да се разваля от известно време, много е задушно. И в момента се чуди дали да вали или не. По пътя, докато идвах насам, на магистралата ме валя дъжд около 15 минути, на облак беше. Но може би ще се размине. Като цяло съм уморена и така доста лежерно го раздавам из града. Общо местата, които исках да видя, са много близко едни до други. Минах, разбира се, и над река Нишава и се разходих по целия център. Накупих си някакви дреболейки, с които ще се поглезя до вечера. Мащица за лице, мащица за крака и някакви други работи. Просто защото искам малко така да ми е като спа ден днес, преди да се прибирам утре. Ще си пообиколя още малко, ще послушам музика и вечерта мисля да си отпочивам активно в стаята на тераската и това ще бъде от тази локация. Ето ги хората, просто чакай да стане малко по-прохладно и се появяват лека по лека. И зоната, където ще се провежда джаз фестивала, също се понапълни, така че има живот в Ниш, просто започва когато слънцето леко се скри. Взех си закускица от една пекарна и седнах да си я хапна на брега на Нишава, защото много ми харесва колко е спокойно и е пълно с гълъбчета. И имам гледка към Националната библиотека, която се казва Никола Тесла. И да вметна нещо за тукашното кисело мляко. Няма нищо общо с нашето. Демек, нашето е много по-хубаво, защото, да, тук нямат киселата бактерия и млякото въобще не е кисело. И пробвах и айряна. Ами, няма киселинност, хора. Не е хубаво, значи нашето си е най-добро. Потеглям за София. Току-що си сипах гориво на Ниш Петрол, като цената за литър дизел е 198 динара. Аз си сипах за 4000 динара. Иначе преди да тръгна, прибирайки се от Нишавската река, минах през една книжарничка, тъй като много исках да си взема Малкия принц на сръбски, тъй като ми е много любима приказка и искам да си я взема на сръбски, за да може хем като си я чета на сръбски, да ми бъде хем смешно, хем тъжно, пък и някоя друга думичка на сръбски ще понауча. И видях едни много готини настолни игри, които са така доста известни, един от най-играните. Едната се казва Експлодиращи котета, която на сръбски е Експлозивни мачици. Не знам, просто ми става много смешно. И да, просто да се изкефих и да. Да ви кажа, и магистралата е страхотна. Направили са разделението между лентите на магистралата е направено с, ако се сещате, онези как се наричат, боже, онези разграфени очертания, върху които ако минеш издават звук, което е много готино. Иначе магистралата е идеална.
Никъде не съм подскачала, нито съм правила някакви страшни лупинги като по нашите магистрали. Така че тук може да си покарате с кеф, но си спазвайте ограниченията. Минах и на сръбското, и на българското гишенце за общо 40 минути. Говорим за делничен ден по обедно време. И е време да се прибирам вкъщи. Ако сте останали до края на този влог, дано да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментирайте, абонирайте се за канала ми. А ако искате да видите и много красиви снимки от местата, на които ходя, може да ме последвате и в Инстаграм. До нови срещи!